Здравейте от Gerака.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на испанския производител Teka. Това е нисък смесител за кухненска мивка от серията Teka MT с код B545.2. Смеслят е много интересен поради това, че той се предлага в няколко варианта с различно покритие в цвят. Има го във вариант сив мат, нормалния сив мат, и в полимерно покритие в няколко различни цвята, черен, бежов, слонова кост, така че да може да бъде съчетан добре с полимерна мивка в същия цвят или да бъде направен добро съчетание с кухненския плот или с кухненските мебели. Цялото тяло е покрито с съответното полимерно покритие, и чучура, и тялото, и ръкохватката. Под смесителя има хромирана иноксова плоча, която позволява движението на чучура наляво надясно. Интересен артикул.